На 1 и 2 септември в Куклен се проведе празникът на черешите. Двудневното събитие е част от културния календар на община Куклен и цели да насърчи религиозното и културното разбирателство между различните етноси в общината. Събитието е част от проекта "Да претворим традициите Куклен на живо 2012-2013", финансиран от Оперативна програма "Регионално развитие". Проектът е с продължителност 2 години и е на обща стойност 360 000 лева. Празниците започнаха с кулинарното състезание "Вкусът на Куклен" за храни, съдържащи череши, домашно приготвени кексове, плодови пити, кейкове, черешове пайове, сладка и други. Трите етноса имаха уникалната възможност да предоставят специфични кулинарни изкушения, приготвени от череши. Надпреварата се проведе в парка пред читалището в град Куклен. Жури в състав от 5 души кулинари, видни граждани и гости на събитието дегустираха ястията. Бе излъчен победител и се раздадоха много поощрителни награди. С награждаването на победителите се откри и конкурсът "Кралица на черешите". Конкурсът постави на изпитание въображението и творческия потенциал на участничките, защото те сами изработиха своите облекла, тематично свързани с черешите, които са един от отличителните белези на община Куклен. Конкурсът избегна традиционното представяне на участничките, намерени бяха нови и различни форми на дефиле, съчетано с креативно представяне и изява. След излъчването на кралицата и награждаването на участничките, на сцената излязоха известните музиканти Графа и Бобо, които допринесоха за повдигане на духа на многобройната публика. С дискотека на открито и диджей завърши първия ден на празника. На следващия ден празникът продължи с творческо ателие на големия български поет от турски произход Реджеп Кюпчу в читалището на град Куклен. Поетът, който казва "Пътят е мой, когато сам го откривам", добавя в стиховете си: "Аз не съм чужденец, аз съм твой син, Българио. Аз съм твой син и мои са твоите пътища". Именно този мотив в творчеството на Кюпчу използва творческото ателие, което интегрира изобразителните и дигитални изкуства с поетичното творчество. Тази изява подкрепя религиозното разбирателство на местните граждани и помага за разбирането им за културното многообразие на Куклен. Целта на творческото ателие е да популяризира името на Реджеп Кюпчу сред местната общност и да допринесе за издигането на културното самочувствие на местните жители. През втория ден се проведе и фестивалът "Танцуваща сцена". Той е естествен завършек на празника на черешите, който предостави поле за изява на местните танцови състави на различните етноси, които представиха различни танци и обичаи. В фестивала участваха групи от град Куклен, самодейни състави от други читалища в общината. Поканени бяха и професионални танцови състави от Пловдив, ансамбъл "Тракия", от Асеновград и други. Културните събития в рамките на празника на черешата, а именно "Вкусът на Куклен", "Танцуваща сцена" и творческо ателие Реджеп Кюпчу, подкрепят развитието на етническата идентичност, утвърждават междукултурното познание и уважение, заздравяват връзките между различните етноси в града, срещат различните възрасти и дават възможност за изява на местните хора.